Слушай, бе, кое е това сега? Какво правиш? Къде си? Къде ходиш? Къде ходиш? Докарах ти нашата ега телефони, сега ще ти продавам. Сега ще продаваш ли нещо на мене или няма да продаваш? Какво ще продаваш? Ай, че времето върви, утре, ма няма. Аре, ако ще купувам нещо, като за последно да купувам още сега. Дано толкова всемирни те дало, им донесе много буклуци, тук аз не ги взех, викам само да си ги дал на ангел. Няма, аз ще ти дам хубави. Нямат, като нещо не го купи и после ти му го донесеш. Това са мои. Ако билети не взимам такива хахавита. Това има жици вътре. Оси сте жици, това няма жици. Има от... Да дам чекето го разпориш. Не, сега ще го разпоря. Разпори го като такова. Как беше? Има и батерия вътре. Да, батерията не го искам. Ами, как да го отвори? Дай да видим какво ще даваш. Чакай, Нещо за битов парцал имаш ли? Имам. Нещо скъпо искам. Ако няма скъпо, я видим къде са жиците. Къде са жици? Къде? Това не са жици. Това са къси жици. Ти какво искаш? Дълги. Ами те са дълги, бе. Кой искаш? Дълги. Има... Батерия има. Има две жици, добре. Ще дам 4 лева. 4? Не, 3. Не, казах 4. Аз, де удря така, тук има лаптоп за 2 бона. Сега ще му изключи гарда. Вече казах да. Ти удари масата, намаля, глобявам те 1 лев. Не. Не, глобявам те 1 лев, за дето удари бюрото. Не, аз... Добре, вземай си, няма да го купувам. Давай другата стока. Няма да дам друга, докато ще вземеш. Така на 4 лева. 4 Сега защото казах, какъв човек си ти сега, обясни. 4 лева. Значи... На 4 лева, набутах са, 1 лев съм набутах, за дето казах 4. Да. Ти ще гледаш за 2. Чакай. Значи, това не... Аз таки не взимам, махай го това тук. Ако те това, гледай го, той направо леш. И това е матахари. Стига ги, бай, това сигурно си взел, ти де, че ги давам за скрап. Не, бе, къде са? Сега писа на човека в Пловдив. Да. И такова. И го питах утре дали работи. Човека каза, че работи. Утре ще му занеса. Нали видя, Мерцеса напълни багажника? Да, видях. Утре ще ги закана. Да ги хвърлим ли тия там вътре? Горе-долу ще изкарам от тях към колко да купя един душ. Такъв за банята. Те 4 телефона. Да. То работи, дисплея му работи, затова ти го нося. Колкото работи, това се сваля задния капак, той няма заден капак. Няма заден. Разпоря не съм държача, няма нищо. Да. И го фърлям директно в шайката, го фърли там за скрап. Ама дисплея му работи, бе. Добре, ама това 17 лева килото, фърли го там за скрап. 50 стотинки. Добре, 3,50. Трите са по 1,50, 4,50. Как 4,50? Ама аз ще искам 5 лева, защото са 4 телефона. Какво на майни, той не става. На те им искане батерии. Те нямат батерии, ма колко... Добре, майни капаците. Искане капаците. Искане капаците. Вземем си капаците, дай ми ги така 3 телефона за скрап. И ще даме така 17 килото, тук са 100 грама. 4,50. Значи горе-долу. Ама е 5 лева, 5 лева. Не, 3. Ама взем това, не, айфона не го искам, 3 лева, айде. Няма 3 лева. 3. Аз нищо не тежи това, няма какво да взема. Добре, ма дай парите. Аз те пакетите ти ги дам башите. Ето съм ти приготвил само желязо. Добре. Ама то се работи. Дай нещо за Вито Бато. Чай да дам нещо за Вито. Стига, в та, гледай сега, онен беше с Kaufland чанта, другия с Lidl чанта, днеска с нейлонова чанта от 20 стинки. Добре, човек, ти си мега патрон. Защо се излагаш така с тази нейлонова чанта? Ай, разби парцала. Дано да има нещо, дед да ми светни окото. Да, ще светни. Има нещо, дед да ми светни окото. Кой е сега? Айфон блокиран. От Германия идва. Ама ако ще да идва от Америка. Шестица, дисплея горе-долу. Горе-долу става, ама ето има дебела чезгия. Колко ти има? Той от самолет не се забелязва. Аз се забелязвам. А ти го забелязваш, защото долу 4 един още. болт е леко превъртян. Да, е превъртян болт. Колко пари му искаш? Искам 25 лева. Ама ти ще намалиш. Няма да намаля, 25 лева. Добре, дай ми 15 лева за разкодирането на Samsung. От цял ден го разкодира. Така ли? Да, значи само 10 лева. Дай 10 лева, готови си. Взех ти хубави iPhone. Добре, взимай го хубаво. Дисплей. Да, Аз ще изкарам и аз някакъв. да изкараш и ти едно парче хляб. Така. Готови си. Чакай си. А ти за това кател, де ти го разкодира, нищо не ми даде сутринта. Ени 5 лева поне така, няма да дадеш? Еми, бях ти казал 10, намалихте на 7, сега 5.
Добре, 5 ще ти дам, я хареса. Веднага ти дам, къде я хареса. Само ета се казва сега лъж върш. А лъж върш, въртим парите напред-назад. То работи, обаче е чупен. А пък И то работи, и то и той е чупен. Добре, какво да ги правят тези стройки като 6 лева килото? 6 лева килото без капак и батерия. Това е голям телефон, бе. Голям телефон и аз като да утре в Пловдив, он не ми вика това голям телефон, това е малък телефон. Той ги слага на кантара и колкото излезни, 6 лева килото. Така погледна и се едно виде, че няма пари. Само деца разкара не иска до тук. За 5 телефона. То работи, само капачка няма отзади. Работи. Затова... Чай, и още и то работи. Но той дисплея му много блед, леко жълтей. И то работи, ама няма капачка и седи Да. така от 2 години у нас. Знам, че седи у вас, обаче не го бива, ние. Болтите са превъртяни. Това работи така, превъртяни главата ти. Болтите са превъртяни, леко изжълтяла ламарината. Ще казва си за тия. Сега, направо, този от Америка не става за България, на други честотия. На други честотия. Как гледам работи в плана? Като показва, като сложиш картата, ще вика Йок. Това е български език, но това е на... Няма значение, казвам ти, че няма да има Това е на обхват. български език, кой няма значение. Няма да има обхват. Сега, тук 6 лева килото без батерията, 200 грама. Тук има 120 грама. Значи, горе-долу за всичкото е тук, поне да виждам, че си отчаян, че са такова, 10 лева, ама и 12, защото си такова жив и здрав. Добре, дай 15 лева. Като 15, говорите за 12. Добре, дай 12. Ама си взем батериите, задните капаци, защото... Нищо, не вземай всичко, халал. Скрап ще ги фърля. Фърляй, какво ти искаш. Това е тази батерия, виж, бе. Ти кораб ли си, бе? Тя 100% батерия, бе. Ма колко е 100%? Ти не гледаш и батерията, погледай. 100% заредена. Вземи си, бе. Вземи си. Вземам. Така, и не това си взем батериите. Тя е, вземай, какво да и прави, не гиш. Е, къде е? S3 мини батерия, перфектна. Гледай, свети, цена от магазина, вземай ga. И капаци взе, всичко отива за скрап, утре с Пловдив. Гледай на S3 каква батерия. Погледна, тя направо свети, бе. Взем си батерии, ще ги продадеш някъде. Къде бе ги продава, На пазара Димитров. Вземи и те капаци. Айде. Нали имаш там една черга, дед на пазара го опъваш цялата с калъфи. Фърли ги там те капаци, може някой да ги вземе. Тук в кото ли? Не там, бе, там няма да слагаш нищо, това отива утре за скрап. Така, кой извади, бе? Продължаваме да вадим буклуците. Значи този е много зле. Ще кажа що. Що? Освен, че го няма задния капак, някой чафтал батерията. Да. Тук пробил плюса, минуса го няма. Само останал на плюс. Да, той има Камерата се вижда сапуня. Да. Как е ръждясно изсирането. Те са го мили с сапун за С това. сапун, с хвърли и се мисли, че ще запали, като го измият сапун. Да. По-хубаво да го бяха намазали с бензин, да го хълнате на клечки. Тогава ще запалиш ти Да, и неща. тогава ще тръгне 100% ще запали. Ще тръгне. Пак това си Така. работи. Това си работи. Този е Wing. Минг работи. Wing не става за нищо, няма... Какво натискаш това копчето и пълната дисплей го няма? Ама работи! Какво работи пълната дисплей го няма? И да работи, какво? 300 лева му искам. И да работи. Къде виж? Да, видя. Той работи Добре. на супер. Двата пак 10 лева. Не, това мога да. Той сам това прави. Какво правите? Са го мили с сапуни. Дай 20 лева за двата. Отдам 20 лева, това е много пари. Това е с сапуни, ако да го прави? Вътре има микрофони, Няма нищо, е всичко камери. изчурял. Само е той дет струва, аз това дам 10 лева, защото е така, като за пътните, даже 12 ще дам дет за пътните, ще ги вземайте. Дай парите. Ловко бързо се съгласяваш. Кой да те прави? 2 дена няма да му има. Някакъв лев да изкараш. Той няма телефони. Няма телефон. Добре, ела казах чао, и аз да Да, чакай, бе. трябва да ходя на гостя. Той е, бе. Отивам на гости. Това също работи. Какво работи? Няма го да тук, ма работи. Добре, какво правиш това човек? Отзади Мата Хари. Алуминия надран, дисплея го няма, копчето на саклати. Тук копчета си. Клати са. Да, са катим ти. Като на кочата кота са клати. Обаче не пада. Колко прави този дисплей? За тебе мога да направя специална оферта от 150 лева. Значи телефона е супер. Телефона е S-клас. S-класа. S-клас. Дай 20. Искаш ли, имаме един по-ефтин дисплей, 77 лева, обаче с пукнат стъкло. Не, спокойно стъкло нищо. Не искаш. И ти се научи вече. Искаш само. Да, 25 лева. Как 25 лева за този Добре, телефон? 20 лева дай. Как 20 лева да маля, 16?
Дай 20, за 6, 4 лева. 6 лева, 10 лева, ти скажа. Дай 16 лева. Дай 16 лева. Това фалира, бе. Фалира, ма тук. Как ще ми вземеш парите, да утре в този магазин, в този Пловдив електронна скрап да ми даде повече пари. Освен да купя душата, ми остават пари за хепи. Там много харесвам таковата. Да ходя да хапвам. Толкова работи, колко пари ще дадеш? Кое работи? Това мато трябва да го туриш на Марианна. Дай соса. С 8 лева. Ама той няма да може да го вземеш. Добре, 18, айде. Не. С 8, Това работи напълно. Кой работи, някой го ударил с Теслата? Не, напълно работи. Как напълно работи? Ама виж, че ударен с Теслата, гледа тук. Ами тръгу на заран, той си показва. Го и като покажеш, какво ще покажеш? Ще покажеш на умрял. Всичко показва, ти не си кърв, не си луд. Ма това ударен тук ще има черно петно. Защо не се включва си и той? Защото нарочно прави чалъми, когато... Няма, батерията му умряла. Затова така, прави чалъми точно когато трябва да продеш. Не ли? Да. Той е толкова се пуска. Да. Добре, разбрахме, че го даваш за 18. Няма да го дам за 18. За колко ще дадеш? Ето 8 работи. Осте. Чакай. Не, това е друг кабел. Чакай, бе. Кабел е друг, не дей. Кабел е микро. Не, бе. Микро е. Не дей навира. Ще гръмни. Не ще да влизаш. А това двата края. Айде. Он е тай псе, път това е микро. Вей как ще навреш микро в це? Ще стане беля. Дай ми 30 лева. Как 30 лева? Абе работи ти казват, бе, какво? За губен телефон, 30 лева. Помисли реално. Ти оне да ми взема за S9 само да капака 40 лева. Имам 88 броя от тебе купени, дед викаш, какво ще стане, ако вземеш още един? Аз отивам трябва да дам 130 лева за телефон. Давай парите. Ще даваш? Ти си богат. Дай 30 лева. Не мога да дам 30 лева за S8, дет някой да го прави, аз ще заедно. То работи, бе, колко ще го правиш? Ами ползвай си със здраве или го продай на пазара за работиш, но не сложи ги на Астрата ли беше? Гъбе, що е така? Астра, Виктор, Опел. На стъклото правиш, го сложиш да го продадеш за работиш. Ти ли бъде един кабел? Няма да слагам нищо. Дай парите. Аз не го искам, ти му искаш много пари. Ако искаш, дай го за 18 лева, ще те отърва. Много ма в този каиш. Слушай, ще дам толкова, 30 лева, обаче дай парцала. Ама не толкова парцала, обаче заради това дам толкова пари. В смисъл, ти с него толкова телефони си ме подлъзнал и съм ти купил. Какво ти завел? Него съм ти платил. Една капачка отгоре. Не, капачките, аз ти ги върна. Те са платени. Дай ми ластика. Слушай сега, дай ми парцала да го купя, защото с него ти сме замел 1000 пъти. Моя взима ми парцала. Дай парцала 30 лева давам. Айде. Дай парите, дай парите. Не, ако искаш телефон, не ми да, дай им парцала за 30 лева. Не. Искам този парцал да го купя, не искам да ми ги завиваш телефоните за него вече. Няма да давам аз на тебе нормални пари. Ще си удари на друг парцал. Такъв парцал нямаш, той е обат от специален човек. Да, той телефони няма. Купих парцала, край, вече на Ангел няма кой да му дава толкова много пари. Плюс това той вече ще си ги продава в такова. Ти вече, нали ще продаваш в електронния магазин, дето .com ще ти го направи. Ай, кажи си поне домашното. Айде, най-си. Домашното няма ли да ставиш? Домашното, който иска сайт или магазин като мене да отвори и да продава по интернет, да се обърне към .com.bg, на който на тия хора номер е 08-98-62-87-89. Сега като си оти на магазина и няма да идва. Това го каза като часовник. Минаваш от първи клас във втори. i11. Какво е това i11? Samsung, да. Ама той работи, бе. Не работи. Ама ти сигурно ще искаш да продадеш като работиш. Паролата знаеш ли му? Не я знам. Не го знаеш. Значи продадеш като за части. Да. Не като работиш. Не, мани паролата. Тая паролата е мана, ще искам много пари. Много пари, като много пари, 20 лева. Добре, ще мага паролата, ама акаунта ти ще си магаш. Не, всичко. Всичкото значи 20 лева. Ай, макай го. Не мога сега, защото времето е ограничено. Викат ти ходи на шубата, брат. Добре, дай да купя 30 лева. Ай, взел го. Взел 30 лева. Не. Ай, 40. Не. 44. И 64, виж. Защо? Виж какъв е хубав камътен. Викат ти ходи на дрехата, човек, уникален е. Това ще го направя, дай го. Няма, дай да го купя. Няма да го дам. Имам сума телефони. И аз се... Добре, ще го направя, ама като се върна в четвърта. Добре, няма... Не, утре ти не ще го направи. Няма да го... Кой ще го направи? Денислав? Може ли? Можем. За него детска игра? Няма, аз така и така ще дойда утре. Добре. Ама кажи му да направи... Нота.
Ще го направя, ти си приготви парите. Парите къде са, нося ги, аз за кого ходих докато се... Добре, Ангеле, да казваме тук чао на всички. Няма да правим скоро клип или лайв, защото аз отивам 2 дни в София, като се върна четвъртък вече, тогава с Ангел... Четвъртък да направим ли? Вечерта. Вечерта. Ще видим. Или петък да направим. Когато направим? Те хората чакат. Добре, защото и... Ко се бана за главата, васедната боли. Или ти стигна на парите. Ако сега имаш 200 лева в джобата. Тя да покажи да може да си спокоен. Да, че имаш пари. Че, нали казах, отивам да вземам пари и да дойда да взема телефона. Да. Къде са пари? А искаш да кажеш, че имаш пари да купиш телефона. Ами за кой да бе аз? Цял 100 лева. Ами имам. Добре, тогава защо те боли главата при положение, че пълно джобата? Защото ме накара да отивам, пък телефона не е готов. Ай, сега се вдоса, че не можа да вземеш и ще заражаш внучката с телефона. Ами, казах. Или той е изненада. Ами утре ще го вземам. Утре го вземи. Нека да го направи както трябва Денислав. Той е видял прах в камерата. Иска да изчисти камерата, да като прави внучката снимки, да няма трошички. Няма да има трошички. Трябва направи това да съм макамай. Денислав е перфекционист. Той иска да го направи както трябва. Не може да ти... Той знае, че има прах и ти го дава, той няма да го даде. Разбираш? Той е такъв перфекционист. Иска да е всичко така. Добре. От нас чао, да сте здрави, 156 години, не чакайте клипове до четвъртък. След четвъртък, като се върна, тогава ще сния. Ще има и телефон. Казвай чао. Чао на всички.